Работи в Асоциация на парковете в България, който е член на коалиция за да останат герои в България, организатор на сегашното обсъждане. Извинявам се на Андрей, че го прекъснах копти с някакви неща, които исках да добавя. Малко искам да кажа за спазването на заданието и че това, че критикуваме изпълнителя Пролес Инженеринг за не спазване на заданието, не е буквоедско заяждане и самоцелна критика. Много е важно да се знае, че заданието за плана за управление е изготвено от Министерството на околната среда и водите с оглед нуждите от управление на Националния парк и това, че много съществени части от него изпълнителя не е спазил, е проблем за Националния парк. Едно от нещата е това, което репликирах към Андрей, че това, че ЮНЕСКО не е, препоръките на ЮНЕСКО не са инкорпорирани в текста, е в нарушение на заданието и не е просто много важна критика. И още нещо за заданието и обществената поръчка. Фактически Пролес Инженеринг с изработването на този план за управление харчи колко милиона бяха, някой от колегите ще ми каже, пари от български и европейски данъкоплатци. Тоест имаме право да искаме този план за управление да е качествен и да отговаря на заданието, за което Пролес Инженеринг е спечелил конкурс все пак. Нещо друго, което аз исках да добавя, като по-обща критика, която експерти изказват към този проект за план, е, че се цитират данни или пък липсват данни, които след това тотално не са съобразени в последващите части на плана, които са, мисля, че оценка или не знам точно как се казаха, след което се формулират цели, след което се формулират режими. И фактически в цялата тъкан на проекта липсва връзка между първите части, където са изложени данни, и последните части, където са изложени планови режими. Аз съм социолог по образование и квалификация, доктор по социология съм, така че мога да си изкажа само за тази част. Колегите, които имат биологическо образование, ще говорят по другите. Искам да дам само един пример. Социологическото изследване, което са направили изпълнителите, дава много категорични данни за подкрепа както на национално ниво, така и на регионално ниво за развитие предимно на дейности за опазване на околната среда, опазване на природата на Национален парк Пирин. И едва в много малка степен хората са съгласни да се правят компромиси с околната среда. Има конкретни формулировки, които мога да цитирам, ако някой го интересува, ще му ги покажа. 88% на национално ниво от хората казват, че в никакъв случай не трябва да се правят компромиси с опазването на околната среда, независимо за какъв икономически просперитет и развитие става въпрос. На регионално ниво интересното е, че данните са същите, може би в по-малка степен, но все пак 72%, никак не е малко от респондентите, казват, че не биха направили компромис. Не биха подкрепили действия за застрашаващи природата, за да се развиват икономически техните общини. И отново да добавя нещото, което репликирах по време на презентацията на Андрей. Жителите на Банско са 10,7% от жителите на прилежащата към парка на Националния парк Пирин територии. Жителите на Разлог са даже по-малко. Това са единствените две от 7-те общини, които са заинтересувани и подкрепят развитието на нови ски писти, според пак изследването на изпълнителя Прорез. Просто казвам това като пример, че данните на плана за управление сочат, че няма подкрепа за развитие на ски туризъм. Напротив, препоръките на гражданите и на национално, и на регионално ниво са за развитие на алтернативен туризъм, развитие на други части от парка. Това не се отразява в крайна сметка на предлаганите от Пролес зони, режими и проекти.